Здравейте на всички. Ето го Bobby Plays. Играем в Too Legit и ще правим епично спускане с лодки. Тъй, Боби първо си ти дай. Окей, ако може да сложа лодката само. Добре, тук е защо е така? Аха. Абе. Ай, ще бутна малко да тръгнеш. Юху! И отиваме там долу в реката. Да, ако целиш още. И са бъгваме. Ако целим, отиваме в реката всъщност. Защо аз по дяволите не мога да сложа? Ага, сложих. Не, ще ми ступи лодката. Да, бъгнах се. Чай, се пробвам. Кой ще завърши трасето? Кой? Ох! Дай малко се суртаме тук. Не можа да бе. Успях! Завърших трасето! Сега ще отидем пред Крипъра и ще гръмни. Нещо ма би! Умрах! Нещо ма би! Зомби. Ти лошата? Добре. Това не го очаквах. Приемай, Боби. Ти имаш ли някаква мисия? Вече не. Отивам да се ги взема, бе. И аз удобно ти... Тук и пеша. Ето ги, бе. О, аз сложа бронта и сложа. Ей, ти смотам до зомби помощ! О, малки ли са, бе? Абе, тя малки зомбита си ли на... Човек няма меч и ма гони Крипър, малко зомби и голям зомби. Ти си, брат ми. Ти имаш Iron броня и такива работи. Аз съм Iron броня. Абе, гърми Крипър, гърми. Твоите момченци, гърми, бе. Сега Крипър като гръмни други ще умират. Айде, готово. Крипъра... Боби, дай да се спуснем още един път и да завършим якия клип. Това е моето куче. Това е моето куче ли, бе? О, да, брат, да ми скажеш за кучата хора. Къде ме моето куче? Да, я знам. Аре, Боби, аз да спуснем още един път. И да, хора, за последния път се спускаме. Обаче аз този път няма да се кача с десен бутон, а ще се кача отгоре. Това, лодката. Съпробвам поне. Добре, не мога да сложа лодката. Не. Боби, ти се спусня, аз ще сложа още един път на широчина. И ми дай ми дърво или камък, каквото имаш. Абе, чакай малко, че. Колко ти трябва? 3. И така. Взимай, дръж. Не да ги пускаш водата, виж ма. Окей. Отиди. Взели ги? Не. От мене са. Дай ги. Туфу. Така. Сега ще направим Сега така. малко, че долу на търсето има някакви ботаджи. Ето така. Аре, Боби, ай се отпускам. Чакай малко, че на трасето има крипа. Абе, нека с препятствие. О, окей. И аз отново, агейн, не мога да сложа тъпата лодка. Тъпата лодка. Има ендермен на покрива ли, бе? Нека има. Не, бах ти бъгавото, е. Ето, пак щях да умра, пак нещо се бъгна. И ми се счупи от тъпата лодка. Аз използвам последната си лодка, човек, не ми пука. И аз последната си. Защото играй само нещо. Аре бе, моя сложа. Ох. Пак никакъв фасан, бе. Ще върша. Добре, приятели, това ще бъде последното спускане с шибаната лодка. Успях. И аз успях преди малко и умрях. Аз се пускам от туката и ще ми бе. И се буснах в скелета. Дай го набием. Фак, помогни ми, бъгнах се. Ага, оправих се. Чакай да играя на FPS, защото... Бам. Убивам скелета и завършвам. Тъпото. Чакай да взима лодката и да завършим двамата.
Не знам. Това беше клипа. Епичното спускане. Аре бе, хората тебе ли ще чакат? Да, кой да? Ела се снимаме, аре. Муцка. Да, снимай. Това беше клипа и чао.